Днес ще ви покажа едно място, което ме накара да преосмисля дългогодишните си убеждения. Това място е коренно различно от стандартните зоопаркове, които сме свикнали да виждаме, но преди да ви го покажа, здравейте, аз съм Алекс и тук споделям своите приключения. Днес ви показвам Биопарк Валенсия. Това не е просто зоопарк. Тук животните са разположени на 100 000 квадратни метра място, създадено с истинска грижа към тях. Тук решетки няма. Животните са отделени от посетителите чрез естествени бариери, като реки, скали и плътни стени от растителност. В парка се срещат 150 различни животински вида, много от които са застрашени от изчезване в дивата природа. Паркът е разделен на няколко основни хабитата: африканска савана, екваториални гори, африкански влажни зони и остров Мадагаскар. Едно от най-впечатляващите неща е концепцията за мултивидови хабитати. В африканската савана, например, животните не са изолирани в отделни сектори. Жирафи, различни видове антилопи и птици споделят общо пространство, точно както в природата. Социалният аспект е водещ и вътре в самите видове. Животните тук не съществуват в самота, а живеят в истински семейства и организирани групи. При шимпанзетата, например, тези сложни социални структури, йерархията и постоянната нужда от контакт са жизнено важни за психическото им състояние. В биопарка те имат възможността да поддържат тези емоционални връзки, което е огромна разлика спрямо традиционните зоологически картини. Пространствата тук са големи и проектирани така, че животните винаги да имат право на избор. Те разполагат с достатъчно място, за да се оттеглят в зони, скрити от човешкия поглед, ако имат нужда от спокойствие. На много места са поставени стъклени стени, които позволяват невероятно близка среща с някои от животните, но тя се случва само ако животното пожелае да се приближи. Този контрол върху собственото им пространство е ключов за техните ниски нива на стрес. Много от животните тук са почти изчезнали в естествената си среда и, за съжаление, в момента се налага да се запази видът им по този начин. Мисията на биопарка е запазване на биологичното разнообразие на планетата. Те участват в над 40 международни програми за размножаване на застрашени видове и в над 100 проекта за консервация. Тяхната работа е двойна – грижа в самия парк и директна помощ в естествените местообитания в Африка. Когато посещавате парка, част от средствата от всеки билет отиват директно за тези консервационни проекти. Сред обитателите, които намират сигурно убежище тук, са и някои от най-застрашените видове в света, като източно бонго, газелата дама, западната равнинна горила и шимпанзето, мадагаскарски лемури, които почти всички видове са в риск в естествената им среда,
редкият примат дрил, африканския слон и хипопотамът джудже. За мен това е единственият работещ вариант, в който може да се осигури достъп на хората до диви животни в градовете. Традиционните зоопаркове не са хуманни и не е редно да държим диви животни в клетки, направени само от бетон и желязо. Ако също като мен обичате животните, но не смятате, че е редно те да бъдат в клетки, то със сигурност биопаркът е място, което се заслужава да посетите. Може да ми кажете в коментарите какво мислите вие за този тип паркове за консервация, а в следващото видео ще ви покажем останалата част от Валенсия. Но просто биопаркът беше толкова впечатляващ, че заслужаваше свое собствено видео. Чао и до следващия път!